Там, първо снимай там. Да ти го тръгнали? Тръгнали, да. Добре, Те с преден качул са най-хубавите. просто ще го това, добре. Да, перфектно. Много хубава чопчество. Пущам го. На тебе ти харесват. Да, с предния качул. Те са най-хубавите с преден качул. Хорошо. Много хубава млада женска е тази. Шкъдновичка. Даже трябва да се удържи малко при чупката. Минута. И това е страшно много. Това е мъжко, младо мъжко гладичка. Това е гладичка. Право колкото ноката ми. Почти. Много са диви малата. Това не мога да го разбера какво е мъжко ли ще е женско ли ще е, иначе много хубаво било, но... Не е толкова хубаво. Но не е там. Петър, не може да някъде се приближава. Има, обаче като се приближи не може да се върне обратно. Това е стара женската. Това е мъжко гълъбче и е глупчко. Невероятна глава, невероятна глава това. 2018. Какъв късотлян? Какъв е късотлян, че не мога да бъде? 2018. Откъде? Това е готово. Фани го като... Не, фани малко като запия. Да, я запомня. Аз съм ще. Те стресирани тия гарги сега гледай как се сгушиха, мама стара. Не са стресирани.